Здравейте! Много се радвам, че всички сме отново тук. Както се казва, така ще бъдем до победата, нали? И до оставката на управителния съвет на Българското национално радио. Да, казаха микрофона по-близо. Значи ще бъдем тук до оставката на това ръководство на радиото. И също така до оставката на шефа на съвета за електронни медии. Нашата любима папиянка. Само това искам да кажа, скъпи приятели, че цензурата е оръжието на слабия. Защото цензурата не е силата на властта. Цензурата олицетворява чудовищния страх на властта от истината, от почтеността, от смелия журналистически глас. Това е цензурата. Цензурата е страх и слабост и израз на едно ужасно невежество, което си въобразява, че когато затвориш, когато затъкнеш този престъпен микрофон, пред който говори Петър Волгин, не го е срам, и Калина Андролова, къде е Андролова? Здрасти! И разни Сашо Симовци, Кадринки Кадринови, Иво Христовци, двама направи. Еми извинявайте, еми как не го затворят този микрофон? Ми те не могат да понасят това. Обаче микрофона може да бъде сложен в карцера, но свободното слово няма шанс да бъде арестувано. Това е невъзможно, то е непосилно за никакви папионки. Това е което исках да кажа.